Националният парк Централен Балкан е разположен в сърцето на Стара планина на площ от 72 000 хектара. Устройството и управлението на защитената територия е предмет на мащабен проект, наречен Централен Балкан – парк за всички, чието изпълнение ще продължи до март 2015 година. В условията на сегашната криза и така ограничените възможности на бюджета, всъщност това е една възможност да получим една сериозна сума пари и да реализираме така в сериозен мащаб дейности, които са свързани с управлението и устройството на националния парк. Една част от дейностите са изпълнявани отделно на парче, така на дребно. Благодарение сега на проекта, който дирекцията подготви всъщност, това е една възможност да бъдат решени някои от проблемите, които стоят в по-голям аспект и в цялата територия на парка. Ще дам един пример. И до сега дирекцията, примерно, подпомагала е популациите на балканската пастърва. Разселване на балканска пастърва, възстановяване на изчезнали видове, стабилизиране на популациите на едрите бозайници са част от мерките за опазване на биоразнообразието в парка. Туристическата инфраструктура е друг важен компонент от изпълнението на проекта за управление на Централен Балкан, който е един от трите национални парка у нас. Изграждане на посетителски центрове, ремаркиране на туристически и обезопасяване на туристически пътеки и ред други дейности, които би трябвало да подпомогнат посетителите и да осигурят безопасно им пребиваване на територията на парка, както и също време ще бъде подобрена и техническата обезпеченост на парка, свързана с борбата с горските пожари. И тъй като на територията на парка не може да се разчита на покритието на мобилните оператори, е предвидено изграждане на комуникационна мрежа за връзка при организиране на спасителни акции. Системата ще даде възможности за видеонаблюдение и охрана на важни обекти. За да се оптимизира управлението на парковата територия, предстои пълна таксация на горския фонд, каквато не е извършвана отдавна.